Разкажи ми ти какъв човек си в професионален план. Перфекционалист ли си? Аз нямам представа сега, може би... Разкажи ми ти какъв човек си в професионален план. Перфекционалист ли си? Аз нямам представа сега, може би... Разкажи ми ти какъв човек си в професионален план. Перфекционалист ли си? Аз нямам представа сега, може би...